аз съм Баски Пей и днес ще играем отново на Гротопия. Пак сме с ясен парти и днес ще довършваме света ни. Айде да излизаме. Къде се ти я прилепи? Не знам, майки на едно да твой. Дърт. Аз ще посея дърт. Идвам. Какъв дърт, бе? Ебе, за диаманти. Да. О, имам оранж блок и дарк блок. Дарк оранж блок. Дима е кафяв. Не, трябва да е блак, да е браун, бърках аз по Да бе, той е браун, само дето е кафяво е, ама пише дарк оранж. Значи ние... То се води като кафяв цвят, обаче не е кафяв цвят. Айде, идвай. Сложих глупа. Оле, да, наистина, май. Айде да построим вулкан, искаш ли? Може... Чакай, ела да видим долу уния неща, взели ги? Кои неща? Уния дет бяха долу. Мисля, че да. В дупката. Не, взел си ги. Жалко. Гледам и лава се взима, аз се респауна. Убиме си един удар. Шегувам се. Охо, супер. Дърт. О, лей, колко много дърт си посял. 1, 2, 3. 1, 2. Чакай, трябва да трашна малко. Човек, и аз имам 3 локъра и ти имаш 3. Окей, равни сме. Аз обрах блоковете. Ей! Що ги обра? Сега ще ги дам. Искаш ли? Не, аз исках диамантите. Аз диамантите. Не ми се обри в рамката. Аз взех единия само. Окей, айде да строим вулкана. Ей. Окей, давай, строй го де. Чакай малко. Ако ще трябва дърт, ще го дам. Трябва ми лава рок. Благодаря. Аз имам още дърт, сид. Виж, намерих някъде столове. Чакай, можем ли да седнем на тях? Да, аз седнах. Чакай. Айде, бе, седай. Ако не... Да чая малко, си. После ще така. Лава рок. Ако дойдем в света, да го разкарвам по-добре. Да не го завземе и той. Обаче, ако е някой, който е дошъл, примерно, от клиповете, да ни пише, че... Аз вземам единия. Да. Аз вземам от тази страна. Опа, аз взех и двете. Чакай. Ще ти дам половината. Готово. Да почваме. Не мисля, май, че не стигна тема. И няма, аз имам. Чакай, дръпни се. Дърпам се. Давай ти го строя част. Дай ми всичко да го построя аз. Скачва. Окей, че ти ще го научи. Там. Оле, как ме телепортна буквално. Това не стана добре. Кое? От тази страна. Да, знам, нещо обърках. Шупи, ще вземем семки. Дано. Няма семки. Не взехме нищо. Да се надявам, че в тези 4 дете ме останаха ще има. Не.
всичките лава. Трябва да... Как се правиш лава рок? Забравих. Мисля, че от лава... Да, сетих се. Имаш ли лава такова? Лава семка, да. Трябва ми лава семка и рок семка. Мисля, че така. Не е това. Получи нещо друго. Махни го, вземи го. Я да правим това. О, чакай, засетих как се получи. Лава. Вземи семката. Лава сит имам. Сетих се как се прави. Ела с мене. Идвам. Защо ти лагва? Просто изглежда нещо от връзката, сигурно. И на мен ми изглежда, че на тебе ти лагва. Да. Да бе, да на мен ми върви с колко? С 30 FPS. Това е на мене, ама... Ей, дай ми семката. За какво ти е кейв бакграунд? Ами, с нея се прави това. Лава рока. Така ли? Да, гледай. Така. И така. Я? Са. Оле, наистина. Стана. Аз пък ти казвам. Кейв бакграунд, иначе ми трябва. Троших бакграунда. Взимам. Няма ли един? О, взех семка. Мисля, че 3 дървета ще ни стигнат. Човек, имам четвърто. Ама нямам лава рок. Ето си лава рок. Аз пък лава рок, нямам лава семка. И аз вече свършиха ми. Тук някаква дърт семка ще хвърля. Не ме би. Айде, в колко секунди да се дадем. О, диамант. Да. Разкъде си другите? Готово, яска имам лава рок. Идвай. Браво, аз имам 2 лава и едно кейв бакграунд. Окей. Аз имам 6 лава рока. Взимай ги. Ама ние тук фермим много. Да, колко имаш такива ти лава рока? Но аз не съм взимал за сега. Не го и знаеш. Само ти ги взимаш. Аз имам 10. Аз ги съдя. Окей, аз ще ги вземам. Ама все пак ще ни трябва и лава. Колко лава имаш? Имам 10 обаче на купчета. Аз имам 17, обаче не на купчета. Трябва ни не на купчета. Така че вече да почваме лавата да вземем. Ще набия и... Да, скочи веднъж, вземи го. Не го смесвайте и лава себе. Добре. Ето ти едно лава. Благодаря. Колко диаманта имаш? 8. Някакво. 37. И добре, хора, ще се върнем след малко. Върнахме се, взехме достатъчно лава рок и лава. Сега започваме строежа на вулкана. По-точно ти започваш строежа на вулкана. А ти? Аз какво да правя? Аз нямам... Ти ги вземаш все. Аз тук да го пълня ли вулкана с лава? Чакай да ти дам. Ето. Айде, защо взех тази семка? Дурът. Трашва я. О, не, махни оттам. И си вземи лавата. Какво правиш? Някакво. Виж летящи. Дай ми пак уния 10.
и 10. Чакай 10 малко. е... Ти щупил няма работа с това. Добре, ти вземи семката. Чакай. Взех я? Я страшно. Аха, защо играеш с такъв голям чат? Благодаря. Ето. Махни се оттам сега. Хоп, хоп. Хоп. Това е. Сега го... Чакай малко. Опа, в капан сме. Още ли искаш да го големяваме? Не. Нали винаги има вулканите, надолу има още лава. Какъв е смисълът да правим вулкан? Не знам. Просто да имаме. В света. Да плашим хората. В случай, че някой дойде да го бутне във вулкана. Но да, наистина. Тук няма... Дай да не го пълним цялото с лава. Най-отдолу ще сложа лава купчета. Не слагай. Само най-отдолу. Не. Да, най-долу, да. Сети ли се? Колко... Човек, колко... Как ще излезем? Респаун. Само един въп... Не ги слагай. Махни го, това не е лава куп. Сега, само да ти кажа нещо. Колко имаш още лава рок? Ами, да знам, 5, що? Ще стигнат ли за едно покритие отдолу? Ами, не знам, може. Ще пробвам. Аз имам още 4. Ще стигнат със сигурност. Чакай. Махни го те. Трябваше да си вземеш диаманта. Вземай семките. Фулин ми е... Аз пак фулин ми е. Фул ми е бакпака. Окей. Готово. Нямам. И аз. Ти отиде да сложиш още, пък аз ще сложа покритие. Окей, ама къде излязвам? Респаун. Хайде, верно. Отиваш ли? Да. Не знам какво да правя. Човек, аз имам кейв бакграунд. Не слагай. Ако искаш служи, ама... Нямам, че го взе. Не е слагай. За колко време ще порасне? Ами, сега ще кажа. Ами, 1 минута. Не паднах отново. Айде пак се респаунвай. Ти го махни. Семка. Супер. Ама човек, значи ще трябва да сложим и тук. Къде? Там, отделението отстрани ти махна купчетата. Не, няма да слагам Има там. предвид... Не там. Ето където щупих. И там ли да сложим? Да. Добре. Колко имаш? 10. Окей, слагай. Айде сега, аз ще направя покритието. Олей, лош. Сега вече няма да можем да влезем там. Супер. Имам идея как. Затвори винаги и затваряй. Ти затвори, ти беше зад мен. Не, вярно. Айде бе, пак умрех.
Те затвори. В това тук трябва да направим нещо като подземна пътека или нещо такова. Сетих се как. Само да имаш ли дърт? Какво беше това? Не го прави. Аз от тук ще го... Не, няма да го стигнем. Че го сложи вече. Окей, имаш ли дърт сега? Какво? Дърт имаш ли? Имам, защо ти? Ами да запълня. Добре, лапто, кой ще знам. Не, няма да успея. И аз. Капан съм. Знам къде да избягвам. Просто трябва си да се самоубиеш. Защо не ми дава? Фу. Бакпак фу. Окей, ще трашвам. Така, взели ги. Още лава имаш ли? Какво? Лава още имаш ли? Да, имам това. Да ме запълни всичко с лава. Да, бе. И да. Това ще е последното, което ще сложа. Иначе е приливащ вулкан. Не успя да го сложа. Аз пък нямам лава. Чакай, да нали искаш да... Какво? Дърт, нали искаш? Да. Седемдесет и осем. Аз ще дам... Мале, аз ще дам. Ще дропна нещо. Готово. Не ми трябва снимката, но... Thanks. Чико, как събра толкова с дърт? Аз по принцип си имам. Максимум е 200. Не е като на Майнкрафт, един стак. Да, как се затворих така? Виж да иска сложи отгоре. Ма виж, някакво се бъгва и после ме телепортва. Нали? Махни се, аз мога да сложа, ако ми дадеш малко. Готово си, почти. Чакай да се махна, де. Извинявай. Давай. Там не. Вулкана ни е готов. Та къщичка обаче тук ми харесва. Сложи малко такова... Как беше, бе? Бакграунд. Такъв. Ако имаш. Имам. Ако имаш по-хубав, служи още. Имам, само дето махни това стария. Ама и дървоче... Не, стола не. Чакай, имам още столове. Не, нямам. Как нямам столове? Имам много столове. И мах. Нищо. Маска ще сложа. Подобно на маска. Това е щайго, май. Щайго. Имах маса, ама нещо направих. Човек да сложи ли на... врата някъде на спаун да ни телепортва някъде? Чакай малко, къде сте? Ама каква е тая порта голямата? Коя порта? Написал си Join this world. Какво да се направи? И сега ще го предизвикам съм въобще. Опа, обърках.
Готово. Правих го. Ти- Тия прилипи са много странни. Човек. Какво? Can't pull... Какво? Чакай малко. Какво О! става? Телепортнахте при мене. Я дай пак. Чай да отида обаче до... Не мога чак толкова. Трябва да си ми в... Ето. Трябва да си в локър. Ето, готово. Готово, яко. Мога да те кикна. Ей! Някакво... Не знам как. Чакай. Я пак влез в локър да видя какво друго може. Ти не си ли ми в приеми ми, В какво да приема? приятел? Чай малко. Пусти, по-късно. Това наскоро го разбрах. Човек, и ако имаме лора от лок, ще можем да... Чакай, аз ще направя врата догоре. Отдолу догоре да ни телепортва. Искаш ли? Да. Или пък... Не, ще направя в къщичката, да все едно си имаме друга врата. Да. Чакай, някой дойде, аз ще отида да взема. Добре, аз ще му пиша. Аре бе, гледай го пак как почне. Да видим какво ще ми напишат. Ох, ти не се спряха. Разкараха се. Добре. Затвори с нещо преди да джойнат отново. Аз затворя. Аз нямам повече. Какви имаш? Тук. Какво да правим сега? Не знам. Искаш ли да направим? Такова, да довършим къщата, може би. Какво има? Чакай, стъкло. Преди малко получих. Човек, имаш ли такова? Камък. Чакай малко, аз и сега ще дойда. Окей. Добре, за се хубаво купсит. Айде. Това беше за днес. Моля, абонирайте се. Чакай, ела да сме един до друг. Спри клипа. И това беше за днес с нас. Моля, абонирайте се. И до скоро.